Кой е най-големия враг на най-доброто решение? Според Петю Петков е зоната на комфорт. Според Силвия – страхът. А според Bad Boys – overthinking. Най-големия враг на най-доброто решение е доброто решение. Защото когато имате добро решение, вие имате и зона на комфорт. И имате страх, защото има какво да губите. Има и малко мързъл, защото когато всичко е наред, защо трябва да се напъваш за още? Представете си, че както Боян казва, имате лошо решение. Какво ще ви спре да искате най-доброто? Ще имате ли зона на комфорта, в която да стоите? Не. Ще имате ли страх? Ще се страхувате ли от това, че може да загубите нещо? Какво да загубите, нали? Имате лошо решение. Ще ви мързи ли? Ами, може би, ама то не ви харесва, защото е лошо решение. Ако беше добро, ако имаш зона на комфорт, мързела щеш да ви спре да искате най-доброто. Но когато имате лошо решение, няма нищо, което да ви спре да търсите най-доброто решение. Когато имате добро решение, има много неща, които могат да ви спрат. И когато вие останете в своята зона на комфорт и когато си стоите там и всичко е наред и сте доволни, другите се развиват. Защото целият свят върви напред и вие не можете да спрете този прогрес. И докато другите се развиват, вие изоставате. Ако от много време насам нищо не се е променило във вашия бизнес и осъзнавате, че изоставате и искате да промените нещо, не знаете какво и как да направите, обадете ми се от телефона в профила и аз ще ви помогна да развиеме вашия бизнес и да го доведем в едно ново, по-добро решение за вас.